аз съм Константинос Деменегас, на 19 съм и съм студент в ЮЗ. Адриана Гълбова се казвам и съм на 21 години. Студентка съм трети курс международен бизнес. Владимир Шумаров, на 25 години, студент по психология. Аз съм Майя Ваначева, на 25 години съм. Доскоро преподавах на деца с специални образователни потребности и емоционални травми. Много съм доволна от workshop-а, на който присъствах до момента. Той обогатява знанията ни, както и ни кара да изказвам собствените си мнения. По принцип дойдох заради мои приятели да ги подкрепя, но като идея, като представяне и цялата тая работа много ми хареса и дори ме кара да помисля повече по тия теми, защото мисля, че по това време не се сещаме много, но са много важни за нашия свят. Доста обогатяваш, бих казала, доста научаваш ме да приемам мисленето и позицията на останалите участници, въпреки че аз не съм заела същата позиция. И със сигурност всеки трябва да участва, защото има какво да се научи със сигурност. Значи супер отношение, с много добро представяне, презентиране от колегите, ако мога така вече да ги нареча. Просто супер много добре. Главно това, което казах вече, представяне. Просто на други неща съм присъствал, нямаше такова и отношение, разбиране от всички изслушвания. Тая игра с дебатите, защото видях много различни мисления, как мислят други хора, какви идеи имат и ми повлияха и на мен. Към политиците бих се обърнала и бих им казала да бъдат по-справедливи и по-концентрирани към това те да бъдат добри към обществото и допринасящи за развитието на обществото, а към обществото да бъдат по-сплотени. Колкото могат повече млади хора да влизат във всички тия решения, защото вече пътуват много повече, имат много повече идеи и понякога може да мислим, че старите хора имат повече умения, но нямат тези идеи, къде имат младите хора и които могат да използват, за да стане нашия живот много по-добър. Според мен младите интелигентни хора, вместо да напускат страната, трябва да останат тук, да се застъпят зад изборите си, да направят изборите си първо, преди да се застъпят за тях, а не да са безучастни и да се надяват, че всичко ще се оправи дори без тяхното участие, защото всяко решение и всеки избор е важен.